Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. Започваме с една от най-актуалните теми от последните дни и седмици. Онази, която размъти интересите и завихри спекулациите на борсите и Уолл Стрийт. Всички говорят за една сделка, тази с акциите на компанията за продажба на компютърни игри – GameStop. Мнозина дори не бяха чували за нея преди това. Само до преди 6 месеца GameStop е на ръба на фалита. Изведнъж в началото на тази година цената й започва ударно да расте и съвсем резонно се появява въпросът за балон ли говорим. Казусът GameStop отприщи вълна от коментари, спорове между предприемачи и инвеститори. Скандалът оттекна дори и в американския конгрес и все още не е затихнал. Защо? Защото немалко големи хедж фондове загубиха вместо да спечелят. Предисторията, в средата или около средата на януари, акциите на компанията се търгуват за около $20, два дни по-късно за около 40, след още два дни за $120, до 28 януари, когато цената достига $480. Разбира се, интересът расте, а големите инвеститори в лицето на хедж фондовете, които са чакали тъкмо обратното и са залагали цената и да пада, започват да губят, и то много. Уолл Стрийт отвръща на удара, като платформата за инвестиции Robinhood забрани търговията с GameStop, но забележете, само купуването на нейните акции. Продажбата е разрешена, защото идеята на големите е, както споменахме, цената на акциите да пада. Скандалът провокира огромен дебат. Първо, за балон ли говорим? Как една почти фалирала компания изведнъж започва да вдига цената си? Второ, малките инвеститори ли надуха цената й, като се опълчиха на големите фондове и се обединиха? Сред тези инвеститори има и българи и сега ще ви срещнем именно с един от тях. Това е Цанко Арабаджиев, който е финансов консултант. От години се занимавате и инвестирате не само в акции. Вие лично всъщност сте инвестирал в акции на GameStop. Кое ви заинтригува, ако тази компания наистина е всъщност била на ръба на фалита? Кое ви задържа интереса към нея? Добър вечер на вас и на вашите зрители. Първо искам да кажа, че моето мнение на така противоречи на стандартното, на популярното мнение, че компанията е била на ръба на фалита. Напротив, аз смятам, че към момента, когато започнах да изграждам позицията си в тази компания, тя не само, че не беше на ръба на фалита, дори фалитът за мен беше почти невъзможен. По кое време е това? Започнах да инвестирам в компанията в началото на септември 2020 година при цена около $6 на акция. Стилът ми на инвестиране е такъв, че търся дълбоко подценени компании, при които текущата пазарна цена е значително по-ниска от справедливата според мен. И това много често биват компании, които са имали проблеми в миналото, и тези проблеми по някаква причина, тези проблеми обикновено са решени или са на път да бъдат решени, но пазарът все още не е успял да асимилира тази информация. Вие това сте видяли в... Точно така. А какво беше това, точно, което така ви подсказа, че там ще вървят нещата? Ами GameStop на първо време е световен лидер в областта си, дори бих казал монополист, тъй като не съществува друга верига от магазини за продажба на дребно на игри, на конзоли за игри, периферия, слушалки, джойстици, целият мерчандайз, календари, тениски. Това е монополист световен мащаб и... Но дълго време, когато е бил в затруднено положение... Точно така. Но бизнесът е много цикличен. Това е нещо, което е много важно да се разбере, тъй като целият бизнес зависи от новото поколение конзоли, които излизат на пазара. Тази година, сега през ноември, излязаха новото поколение PlayStation, новия Xbox, Nintendo също имаха през годината. И това, тази цикличност всъщност помага на компанията и ще помага през следващите 3 месеца и дори години. Другото нещо, което ми направи страхотно впечатление за нея, е огромния брой лоялни клиенти, които имат. Имат нов менеджмент, който от една година успешно трансформира компанията, залага все повече на дигиталните продажби. Вие тогава, септември месец, само една позиция сте... В общи линии, от момента, в който открих GameStop и инвестирах в компанията, мога да кажа, че това беше основната ми инвестиция. Основната тогава, да. Когато са били, казахте 6, около 6 долара. Да. Тоест, да, печалбата, която сте успели да реализирате през януари, е била доста голяма. Сега като падна цената, какво направихте? Излязах от позицията си в когато цената беше доста по-висока от сегашната.
Тоест, цялата тази сделка обаче започна, нали, да се получава това противоборство и това един вид малките срещу големите. Възможно ли е наистина малките, така наречени индивидуални инвеститори, заедно обединявайки се, да направите това, как да кажа, това противопоставане на големите, за да един вид да ги прецакате? Ами, не мисля, че това е възможно, а и това далеч... Това не е това, което се случи с тази ситуация. Като сравнително ранен инвеститор мога спокойно да ви заявя, че това е абсолютна манипулация, че има едва ли не противопоставяне малки срещу големи в тази позиция и затова така се е получило с цената на акцията. Напротив, смятам, че хедж фондовете сами се изиграха, тъй като не затвориха позицията, когато можеха, с над 90% печалба през пролетта, когато акцията се търгуваше на 3, на под 3 долара, а продължиха да чакат компанията да фалира и това беше голямата им грешка. И другата голяма грешка им беше, че през цялото време не се съобразяваха с нещата, които се случват в компанията. Една и съща теза се развиваше от 2017, 2018, 2019 и 2020, а всъщност компанията и също други външни фактори постоянно излизаха индикации и конкретни факти, че тази теза тя просто не е вярна, че компанията няма да фалира и то така и се случи. Но факт е, че има огромна разлика между това. Това ли е реалната 300-400 долара? Не. Нали? Това не може да е реалната, да. Тоест, има ли основание да казваме, че това е балон? Има основание да кажем, че цената скочи изключително рязко заради големи, заради големи аномалии в търсенето и предлагането на акцията. Това беше акция, която е шортната над 100% от институционалните инвеститори. Представете си, компанията има издадени 70 милиона акции и над 70 милиона акции, 72, 3, 5 през различните периоди от есента бяха разпродадени от хедж фондовете. Това само по себе си беше една бомба, която чакаше да избухне и тя щеше да избухне. Абсолютно за мен лично нямаше съмнение в този това. Факт. Да. Избухна малко по-рано, отколкото очаквах. Но се случи. Кои са основните предпоставки да видим същия сценарий съвсем скоро отново? С друга компания, разбира се. Ами, основните предпоставки са едни и същи, както винаги. Всяка силно шортната ли, да речем, компания е застрашена от това? Не смятам. Много често зад една компания да бъде силно шортната има напълно адекватна причина това да е така. Същия беше и случая с GameStop. Компанията определено от 2013-2014 до към 2019 вървеше назад. Цената на акциите имаше лош менеджмент в крайната фаза на последния конзолен цикъл. Цената на акциите падна от 50 долара на 3. И това към този момент беше добра сделка, беше добър шорт. Просто хедж фондовете не осъзнаха, че тезата им търпи промяна. Имаше много фактори, които се случваха, но те не ги взимаха предвид, не си затваряха позициите и в един момент компанията се трансформира. Това е най-така благодатно, ако щете, за инвестиция, когато една компания на много хора четат за ръба на фалита, но по някаква причина тя успява да се трансформира. А как и оценявате решението на Робин Худ, платформата също за инвестиции, т.е. изведнъж те казват, спираме търговията поне частично на акциите на тази компания. Очевидно има някаква и по-голяма намеса. Пада много драстично, да. Разбира се, и цената на акциите. За мен това... Правомерна ли е една такава намеса? Не смятам. Това е... Такова намеса може да бъде много трудно оправдана. Робин Худ очевидно са имали много сериозна причина да я направят. Все още няма яснота защо това се е случило. Аз лично подозирам, че са имали ликвидна криза поради голямата волатилност на цената на акцията и самия им бизнес модел е такъв, че огромната част от клиентите им търгуват на маржин. И подозирам, че са имали ликвидна криза и са били. Това доказват косвени факти, като това, че те трябваше да наберат 3-4 милиарда долара финансиране в рамките на един уикенд. И затова те са били принудени да вземат това решение. Но да ограничиш сделката само от едната страна, хората да не могат да купуват, това абсолютно
подронва търсенето на акцията и цената се срива. Това за мен само трудно може да бъде оправдано. Само на финала, да, един бърз въпрос. Като казахте в самото начало, пак ви връщам, че едва ли би могло да става въпрос за такъв тип конспирация, обединяване на малките срещу големите. Все пак, когато търгувате и с други по-малки играчи на пазара, вие обменяте ли информация? Тоест, предполагам, обменяте, това не е ли пак някакъв вид обединяване, кой на къде, какви тенденции следи? Ами не мисля информацията. Светът е такъв, че информация се обменя постоянно, публично. Ние не обменяме някакви тайни неща, по-скоро различни инвеститори, да кажем, аз лично членувам в такива групи, различни инвеститори си помагаме с анализа на конкретни ценни книжа, но само толкова. Чисто статистически? Чисто статистически, по-скоро тестваме тезите си, тъй като е много важно една теза, ако имаш някаква теза, е важно да постоянно да тестваш аргументите на срещната страна, да виждаш различен начин на мислене от хора, които са в бизнеса. И това е много ценно за мен, а и за много инвеститори да успяваме да апдейтваме тезите си постоянно в зависимост от новите факти. Добре, благодаря ви за това участие, Цанко Арабаджия в Бизнес БГ. Продължаваме с друга тема от последните дни, също толкова актуална, която засяга всички нас и провокира много спорове и противоречия. Вече 11 месеца минаха, откакто живеем с COVID. Сега обаче отворихме темата отново. Кои маски са качествени и кои не, каква защита трябва да имат, за да се предпазваме взаимно. Повод стана новата заповед на здравния министър професор Костадин Ангелов, според която шлемовете и шаловете не са разрешени в градския транспорт. И така, в предаването днес сме поканили един от водещите производители на предпазни маски и медицински изделия, господин Бисер Шарков. Здравейте. Здравейте. Вие сте представител и на фирмата MedTech Swiss. Да. Да започнем първо от там. Всъщност първо COVID как ви се отрази. Предполагам доста добре за вашия сектор от една страна, заради по-силното търсене, особено миналата пролет, но пък е имало и доста трудности. Да, COVID-кризата ни се отрази така доста интересно. Миналата година беше доста динамична. И как да кажа, ние бяхме ни от първите, които започнаха да произвеждат маски, тъй като другите ни продукти в един момент така рязко намаляха като търсене. Завода, който имаме в Габрово, произвежда медицински текстил. Това са ортопедични продукти, колани, корсети, коректори за стойка, колани за след операции. Реално в един момент хората спряха да се движат, спряха планови операции и реално тези ни продукти спряха. И разбира спряха. Се, да, търгуват. Така че имахме шанса, тъй като още от края на януари работехме по проект Маски. Март, когато нещата при нас се случиха, обяви се извънредно положение, ние да имаме готов продукт на пазара, който ни помогна да преживеем тая криза и дори реално имаме ръст. През месеците от тогава, март, април и нататък, предполагам, експоненциално е вървяло и търсенето. Да, особено първите 3 месеца, реално от 8 март, когато беше обявено извънредно положение, търсенето експлодира, тъй като реално на пазара, не само в България и в Европа, нямаше никакви маски, тъй като Китай си ги беше изкупил обратно, тъй като кризата там почна още от, знаете, края на декември. Какво произвеждахте на по това време, долу-горе дневно? По това време има предвид пролетта. Ами от този тип маски, които са многократни, тъй като да, те са склапана, така да, доста сложни и бавни като изработка, изискват много ръчна работа, сме произвеждали по около 20 000 бройки на ден, като в момента производството ни е доста по-голямо, тъй като правим и такива медицински еднократни маски, които са стандартни, там капацитета ни е около 300 000 на ден. Така че... А една такава маска, която е с по-голямата защита, с клапан, тя колко време отнема да се изработи? Ами около 15-17 минути е разходната норма. А в началото предполагам, тъй като бяха затворени и границите миналата година, проблеми с суровините, с текстила сигурно е имало. Имаше проблеми както с суровините, така и с реализацията на външни пазари, тъй като ние работим повече от 60 страни в света, групата от която сме част. До юни реално имаше и забрана за експорт на всякакви маски, така че ние се принудихме да продаваме в този период само единствено българския пазар.
Колко е всъщност преди кризата, ако трябва да се направи изчисление, колко е реално цената на тази маска и колко стана заради кризата и заради поскъпването на плата, на платовете и текстила? Маски не бих могъл да кажа, просто защото те не съществуваха преди кризата. Ние ги разработихме по това време и те са реално нов продукт, който не е имал история на продажби. Но стандартните медицински маски, те може би са така най-интересният феномен, който се случи като цени. Цените преди кризата в аптеките в България са били около 10 стотинки. Като... А сега са вече по 50, 60 и 70. Да, в периода, може би април, май, цената на дребно беше достигнала 2 лева на бройка. Китай ги скупуваше по 50 цента. Те са ги продавали вероятно на цена от порядъка на 3, 4, 5 цента. В един момент си ги скупиха на 30 до 50 цента. Тези, които са за многократна употреба, всъщност вътре е реално погледнато какво е по-голямото като защита, така че и те имат някакъв вид срок на употреба. Да, специален многослоен материал, като външните слоеве са обработени при нас и с сребърни иони по ТИБАК технология, т.е. среброто също има така добро бактерицидно и вирусицидно действие. Вътре има 3D пяна, която се явява филтърен пласт и при нас по-специфичното е, че имаме закрепване зад главата, зад тила с ластици. Колко време обаче е препоръчително да се носи? Ние препоръчваме да се носи 10 дни и да се сменя, като след всеки ден, след всеки 8 часа трябва да се изпере. Как гледате на след новата заповед на здравния министър, това отприщване на коментари, много противоречиви включително, след като са забранени шаловете и шлемовете в градския транспорт и изобщо институциите, се надигнаха едни спорове, кои са качествени и кои са некачествени. Не е ли по-добре да им носим шал, вместо много хора носят еднократните маски по 3-4 дни? Ами със сигурност трябва да се регулира този пазар, тъй като миналата година реално нямаше, поради дефицита, нямаше никакъв контрол и никакви изисквания. Това беше причина да се допуснат да се носят и такива средства, които са шал, шлем и други такива покривала за лице, които реално няма как да ни защитат, тъй като тук говорим за защита от частици, които са между 2 и 5 микрона, даже самия вирус е 0,1 микрон, но трансмитерите, с които се пренася, това са обикновено частици, било то прахови, аерозол, слюнка, кихавица, различен вид капки, те са по-едри. Но така или иначе, това са такива габарити, които няма как да предпазим с шлем, например, който стои на сантиметри от лицето, от устата, от носа или за шал. За тази година всъщност и за следващата, какво предстои чисто в производствената част, чисто като инвестиции и машини, предполагам? Да, ние пуснахме още един цикл за еднократни маски, както казах. Работим по няколко нови проекта, които също са интересни и иновативни. Между другото, тая маска я защитихме и патент имаме вече от нашето патентно ведомство, така че имаме така сериозни планове за инвестиции. Въпросът е, че в момента живеем и работим в малко такава непрогнозируема среда и е така малко трудно да се планира дългосрочно в общи линии. А инвестициите, които са направили в машини заради производство на тези маски, какъв размер са? Ами над половин милион. Над половин милион сме инвестирали в машини. Имаме и около 30 нови служителя назначени миналата година, т.е. вече сме над 100 като производство, което така не е малко за такъв тип производство. Да. Добре, благодаря ви много за това участие. Бисер Шарков от MedTech Swiss. В оставащите минути от предаването ще се насочим към два сектора. Единият е дълбоко ударен от кризата, другият на печалба. Кой спечели от хоум офиса, ще ви кажем след малко. Първо към бранша с заведенията, докато едни протестираха срещу затварянето на ресторантите като мярка срещу COVID, други собственици съзряха възможност. Следващият пример е на Биляна и Тихомир, които разширяват дейността на своя ресторант и чрез платформата благодаря.bg правят доставки по домовете, а част от сумата, която клиентите плащат, отива за благотворителност. Как се е развил бизнесът им благодарение на пандемията, разказва Цанка Николова.
Пандемията се оказва предизвикателство за тях. Запазват персонала си, но се налага преструктуриране. От сервитьор, например, служителят става доставчик. Разнообразното меню, вкусната храна и опцията за доставки вкъщи спасява бизнеса на Биляна и Тихомир от платформата Благодаря.bg. Поръчките на седмица достигат до 100, а отскоро предлагат и възможност за изготвяне на хранителни режими, консултирани с диетолог. Кето меню, палео меню, специално меню за мъжете за повече тестостерон. За жените също така наблегнахме на хранителни програми, които са без лактоза, без глутен. Също така имаме, разбира се, специфично фитнес меню за хората, които искат да покачат мускулна маса и сила, да изградят едно по-атлетично тяло. И разбира се, за средностатистическия човек, който иска балансирана диета. За разнообразното и вкусно меню отговаря шеф-готвач Димитров. Станал готвач, защото не му харесвала храната, която приготвят другите. И така вече 14 години. В началото готвил само за себе си, после и за близките си. Няколко години по-късно вече е успешен шеф-готвач. Тук видях един различен принцип на работа. Видях, че тук хората се опитват да задоволят нужди на пазарната ниша, на голяма част от народа, които не са намерили решение още. Виждам също така страшно много човещина в начина на работа, във всички проекти, които правиме, всички са свързани с фондации, с подпомагане, с грижа към по-възрастни хора. Много се радват на това, което правиме, защото по този начин те получават това, което искат. Типа на хранене, което им предлагаме, задоволени спрямо тяхните нужди, спрямо това да се грижат за тялото си и изцяло за облекчение на работещия човек. Именно това привлича и Цветина Стамбулийска. Вече 8 години развива собствен бизнес. Вносител е на известен италиански бранд за България, което предполага изключително натоварено ежедневие. Тъй като не й остава време да готви, се доверява изцяло на доставките с храна до вкъщи. Скоро тайничко ми споделиха, че ще я развият и ще има опция да пазаруват или в компания към вечерята мога да поръчам от любимото си вино, което да напазаруват вместо мен. Това е изключително много ме грабни. Около 5% от всяка поръчка отиват за благотворителност. До момента екипът на Благодаря е работил съвместно с фондациите Caritas, Предай нататък, Окрилена и Animus. А паралелно с доставките Биляна развива и бизнеса с шоколади. Вероятно сте ги виждали. Специфичен размер, луксозна опаковка и запомнящ се вкус. 1 метър шоколад се предлага в 3 вкуса. Това е фин, млечен, тъмен и бял. И миналата година, точно преди пандемията, успях да пусна и 1/2 метър шоколад. Това е малкият брат на големия шоколад. Тоест, всъщност, си спореже, има много клиенти, които наистина го харесват като вкус. Те вече могат да си го купят и да си го изядат вкъщи или със семейството, а не само за подарък, тъй като хората обикновено го купуват основно за подарък. А през годините най-трудно за Биляна се оказва да убеди клиентите си, че предлага качествен продукт, който заслужава цената си. Пандемията повиши продажбите и оборота в още сектори, затова сега се насочваме към Варна. Да ви срещнем с фирма за продажба на хардуер на дребно, ardes.bg. Компанията е на пазара повече от 20 години и продава компютри, лаптопи, телефони, хардуери и друга техника. Включваме на живо собственика Димитър Димитров. Добър вечер! Господин Димитров, дали ме чувате? Очевидно ще ни е трудно да направим връзка с господин Димитров. Така или иначе, ще трябва да приключим с предаването и да вървим към финала. В следващото предаване ще се опитаме отново да разкажем историята на господин Димитров и ardes.bg, тъй като хоум офиса със сигурност се оказал доста значително отражение върху техния бизнес, а и върху целия сектор. Вашите коментари, въпроси, критики, всичко може да споделяте на нашата Facebook страница, както винаги. До следващата сряда!